Здравейте от VPOCHES! Днес ще ви покажа още един модел от марката, която завладя света – Цар Бомба. И най-интересното, цената му е само 220 евро, а визията и усещането са като за часовник за хиляди. Това е Цар Бомба, модел, който перфектно показва характерния за марката смел и нестандартен дизайн. Корпусът е изработен от 316L нераждаема стомана, а специфичната му конструкция с двойният мост придава на часовника това изключително разпознаваемо присъствие на китката. Циферблатът е супер детайлен, а цялата конструкция създава усещане за много по-висок клас часовник. Моделът е с японски кварцов механизъм Seiko и хронограф, който добавя не само функционалност, но и още повече детайли към визията. Стъклото е сафир кристал, един от най-устойчивите материали срещу надраскване. Корпусът е допълнен от спортна силиконова кришка, която стои отлично в комбинация с сините акценти. Водоустойчивост от 5 бара и цялостна конструкция е създадена така, че часовникът да изглежда впечатляващо, както спортна, така и в по-елегантна визия. Цар Бомба – часовник с визия за хиляди на цена от само 220 евро. Разгледайте всички модели от VPOCHES.